И днешното ми послание е 5 сетива на вярата. Господи, каза, сега ще отидем там на 4 царе, 6 глава. Отворите с мен на 4 царе, 6 глава. Сега ще отидем там. О, Боже, благодаря Ти. Господи, казва, отвори очите, за да види. Искам да прочетем цялата тая история на пророка. Цялата тая. Не, всъщност една част от него. И на сутринта. Айде да започнем от 6 глава. Моля ви, заедно с мен. От 15 стих. И на сутринта, когато слугата на Божия човек стана и излезе, ето войска с коне и колесници беше обиколила града. И рече слугата му, слугата се обърна към пророка: ах, господарю мой, какво ще правим? А той отговори: не бой се, защото уния, които са с нас, са повече от уния, които са с тях. И помоли се Елисей: Господи, отвори му очите, за да види. И Господ отвори очите на слугата и видя. Ето хълмът беше изпълнен с огнени коне и колесници около Елисей. Боже, благодарим Ти за Твоето Слово, защото то е като огън и като меч. Господи, то идва върху нас, за да ни даде да видим в една друга реалност, за да си отворим очите. Твоето Слово ни отваря очите за една друга действителност. Твоето Слово ни отваря очите за един друг спектър. Защото не е само това, което виждаме с естествените очи, но е и това, което виждаме с духовните очи. О, благодарим Ти сега, защото Ти ни въвеждаш в една цяла вселена. Ти ни въвеждаш в един цял свят, който не се вижда, но още по-реален от естествения. О, Господи, как чрез Твоето Слово. Затова Ти благодарим сега. Отвори очите ни да видим. Господи, и нека духа на откровение да почива върху нас, за да може да видим всичко, което Ти имаш за нас. И всички да кажем Амен. От тази история разбираме, че има очи и очи. Има уши и уши, защото цялата тая история говори за асирийския цар, който нападаше или плануваше да нападне израелския такъв. И всичките планове, които той правеше със своите военачалници и с най-близките си, ставаха явни на израелския цар, защото той не беше там. Не мога да му направя капан. Аз организирам, обаче организацията ми става на нищо, на пух и прах, защото те вече знаят. И най-накрая ги събра и каза: моля ви, кажете ми какво се случва. Кой е предателя? Кой е ухото? Кой отива да каже това, което е моето намерение? И докато се тревожише, и докато говореше за тези неща, един там от неговите приближени каза: царю, да си жив до века. Обаче да знаеш, че в Израел има пророк, който знае какво се говореше в спалнята. Ето за това никой от нас не е ухо. Никой от нас не отива да каже твоите планове. Работата е, че има пророк в Израел, има Господ в Израел, има Бог в Израел, който ги избавя. И докато ние плануваме едно, вече това, което сме планували е едно нищо. И тогава царя каза: да отидем и да охванем този пророк. Ето това е момента, в който те казаха: пророка е в Датан, да ходим и да го хванем в този град.
и през вечерта обиколиха целият този град заради пророка, за да хванат пророка. И на сутринта става слугата и каза: ай, не само господарю мой, ай, господарю мой! Олеле, малеле! Какво ще правим сега? И тогава пророка каза: Господи, отвори му очите, за да види. И от тази история разбираме, че има очи и очи. Че има уши и уши. Защото пророка чуваше това, което не се чува с естествените уши. Разбираме ли за какво говорим? Има и уста и уста. Защото пророка говореше на царя това, което имаше да се случи. Това имаше да се случи. Така че разликата е, че едните очи, за които говорим, оперират в естественото, а другите очи, за които говорим, оперират в духа, в свръхестественото. Едните оперират в видимия свят, нашите очички, а другите духовни очи оперират в невидимия свят. Сега, колко от нас разбираме, че сме създадени по Божия образ и подобие? Амен. В Битие 1.26 се казва: и нека да направим човека по наш образ и по наше подобие. Образ е външна прилика и подобие е вътрешна прилика. Амен. Нека да направим човека по наш образ и по наше подобие. Амен. Сега, по кой образ? Децата, които раждаме, не приличат ли на нас? Приличат на нас. Не ми казвайте, че приличат по мъжете. Децата, които раждаме, приличат на нас. И имаме тая приказка. То още малко излиза от родилния дом, обаче всички ти драл кожата на баща си. Или колко прилича много на майка. Това никой не прилича, толкова мъничко е. Или пък още сега, те ги снимат в утробата, в корема на мама. Той още малко ще видим на кой прилича. Има ги тези приказки. Това е за външната прилика. Външната прилика. Носим гените на нашите родини. Има външна прилика. Понякога бемки, представете ли си до каква подробност, понякога малки детайли са върху нашата... Да направим човека по наш образ и по наше подобие. Какво е подобие? Характер, нещо вътрешно, нещо, което не се... По наше подобие. Затова имаме приказката: то круш ще не пада далече от дървото. И то е чешит като баща си. Така си говорим. Ама той има някаква истина в това. Сега, защо говорим това? Защото както Бог, така и ние сме създадени да оперираме в два свята и в двата свята едновременно. Колко е важно това да го разберем. Не е само тези очи, но има и други очи. Не са само тези уши, но има и други уши. Не е само тази уста, но има и друга уста. И ще видим и другите, които ще ги докараме до 5. Те са повече от 5, обаче аз ще спра на 5, защото просто по-лесно се приемат. Имаме 5 сетива на тялото, и имаме 5 сетива на духа, инструменти, функции на духа. Но днес ще вземем тези 5, които са на вярата, на духа, на невидимото. Сега, невидимия свят, ще си го наречем спектъра на реалността. Не е толкова трудно. А видимия ще си го наречем спектъра на отражението. Спектъра на реалността и спектъра на отражението. Не се ядосваме на огледалото. Направи нещо с обекта, който стои пред огледалото. Вярвам, че ме разбирате. Кое е по-важно? Отражението или обекта на отражението? Мисля, че внимаваме тая вечер. Малко е и проповядване и поучение, обаче е добре за нас. Кое е по-важно? Отражението или обекта на отражението? Обекта на отражението, разбира се.
Ти, който се застанал пред огледалото, си по-важен от отражението, което излиза от огледалото. Говорим за видимия свят и за невидимия свят. Амен. Кой е по-важен? Невидимия или видимия? Нека да го сложим веднъж и завинаги. Евреи 11.3 казва: видимите неща, брати и сестри, чрез вяра разбираме, че света е създаден с Божието Слово и видимите неща не дойдоха от видими. А някои преводи се казва видимите неща дойдоха от невидимите. Амен. Видимите неща. Тоест, невидимото е доминиращо. Искам да акцентираме на това, което не се вижда. Искам да акцентираме на това, което не се вижда, защото това, което се вижда, се променя, но това, което не се вижда, е оригинал. И сега Бог ни е дал чрез вярата да променяме това, което не се вижда. А когато дойде време да се види, да е това, което трябва да се види. Или много сложно го казвам. Невидимото е доминиращо. Невидимото диктува видимото. Невидимото властва над видимото. Реалността е в невидимото, а видимото е отражение на невидимото. Когато бяхме в Израел, ще се опитам да го кажа още по по-семпъл начин. Когато бяхме в Израел, ние посетихме една диамантена фабрика. Това е една от дестинациите, туристическите дестинации, които много обичат хората да ходят там. Така и нашия гайд, имахме време, за да видим там. Фабрика за диаманти. И какво мислите, че има там? Има два сектора в тази фабрика. Едните постройки бяха работилниците, ако можем така да ги кажем най-семпло и простичко, а другите постройки бяха мястото, където се излагаха тези диаманти. Шоурум. Те, разбира се, не допуснаха само до шоурума. Някои от нас си купиха там каквото си купиха, няма значение. Но какво искам да кажа? Искам да кажа, че на едното място, където ни допуснаха, е мястото, където се изработваха диамантите, а на другото място, видимото, значи едното е невидимото място, тайното място, където нещата се изработват, а другото място е видимото, където нещата се излагат и се виждат вече. Също както и в духовното и в естественото. Амен? Абсолютно. Сега, представете си, че в тази фабрика за диаманти има много и всякакви инструменти. Обаче най-важното вътре в тази фабрика, говоря за в невидимата част на тази фабрика, там където се шлифоват, там където се работи по диамантите, там където не се вижда какво е. Има един майстор. Един майстор се нарича вяра. В невидимото има един майстор, който се нарича вяра. В един момент учениците казаха на Исус: предай ни вяра. А той започна да им говори за един неуморим слуга, който е постоянно с тебе, 24/7, 7 дена в седмицата, 36-65 годината, за да работи за теб. Няма трудна задача. Изключително пъргав, умен, схватлив и силен. Готов да работи неуморно и дори колкото повече работи, по-добре се чувства. Сега проблема обаче е, че ние искаме да променим нещата в шоурума. Разбираме, нали? Има видимо и невидимо. Ние искаме да променим нещата в видимото. Обаче там няма инструменти за това. Господ, говорим, че сме по Негов образ и подобие, ни е дал възможност в невидимата част. Исус нарече тази невидима част тайната стаечка, скришната стаечка. Където ти казва, когато влезеш, когато казва се молите, влезе в скришната си стаечка, във вътрешната си стаечка и като затвориш тази вратата след себе си, разбирай мобилните дами.
Помоли се на Господа твоя Бог, който е в тайна. И Той, Господа, който вижда в тайна, ще ти въздаде на яве. Амен. Има работилница, която даже ако искаш, може да се нарича работилницата на живота. Където ти влизаш и заедно с вярата се изработват всичките детайли. Още преди да се случили. Ма те внуците ги няма, пък духът те нуди да се молиш за тяхните брачни партньори. Ма те внуците още са в утробата на мама, обаче ти се улавяш в духа, как се молиш за тяхните партньори. Ти се молиш за тяхното бъдеще, ти се молиш за тяхния живот, ти се молиш да не оставят вярата през скъпоценната вяра. Ти се улавяш как се молиш. И това е от духа. Ти си в работилницата. Къде, ако си на непознати езици, окей, може и на познати, може и на непознати, но ти си вътре, заедно с този майстор и изработваш нещо, което е още далече във времето, обаче то ще дойде, неимоверно ще дойде. Амен? Господ ни е дал тази възможност да оперираме. Дай му очи да види. Е само едно от 5 сетива на вярата. Сега, 5 сетива или функции на вяра са тези, които ходят пред 5 сетива началото. Първо имаме свръхестественото и след това имаме естественото. Откъде мислите, че имаме думи като предговор, предвиждане, предусещане, предвкусване? Всички това са функции на вярата, с които ни е дадено да моделираме бъдещето. И така, 5 сетива или функции на вярата. Слушане или уши. Пак пророк, обаче, Илия, сега се сещам за него. Срещна цар Ахав. След като дълго време го търсиха този пророк, той най-накрая се изяви, той се показа. Срещна Ахав и му каза, чува се, каза, бързай да се прибираш, качай се в колесницата и бързо карай с тая колесница и бързай да се прибираш в палата, защото казва се, чува какво? Шум! От какво? От изобилен дъжд. Вярата има уши, които слушат. Чуваш шум на изобилен дъжд. Ма какъв дъжд? 3 години и половина е нямало никакъв дъжд, капка. Ние те търсим, ти си персона нон грата, търсим да те хванем, защото ти си виновен за всичко. Бързай да се прибереш, Ахаве, защото шума от голямия дъжд идва. Уши, които чуват, не чутото, които долавят небесните звуци. Искам да ви кажа, че най-важното е да можем да чуваме да можем да чуваме гласа на Господа. От всичките функции, които ще изброим, те са 5. Първата, да чуваме гласа на Господа, да чуваме Неговото Слово, да чуваме Неговите обещания е най-важно от всичко. Най-важно от всичко. О, Боже! Да чуваш в аванс това, което другите не чуват. Също тук имаме и да чуваме съвестта си, която всъщност е Божия глас, който Бог е сложил в теб, като запазена марка на Неговия глас. Особено това работи за невярващи хора, които нямат Словото, но имат съвест. Сега, Библията говори за пригоряла съвест. 1 Тимотей 4 глава. Внимавайте. Посланието към Тимотей е към вярващи хора. Апостола говори за пригоряла съвест към вярващи хора. И има християни с пригоряла съвест. Защото всяка неделя ходят на църква,
Словото ги изобличава, а те си остават същи. Другата неделя пак отиват на църква, Словото ги изобличава, те си остават същи. И другата неделя пак ги изобличава и те си отиват и пак остават същи. Опасно! Защо? Защото така пригареш съвестта, която в един момент дори вече не те боцка. Най-опасното състояние на един християнин е нищо да не те боцка повече. Слово не те боцка повече. Нищо не те. Това е най-опасното състояние. Затова връщане, покаяние. Боже мой. О, Господи, всичко започва с това да чуваме. Не ми казвайте, че е трудно. Не е трудно. Най-естественото нещо, мисля, че ще се съгласите с мен, най-естественото нещо за едно новородено дете е да чува гласа на Господа. Да чува гласа на мама. Едно новородено дете, кажете ми, трудно ли е да чува гласа на мама? Даже сега изследванията говорят, че още докато е в утробата на мама, то разпознава гласа на мама и разпознава гласа на тата. Най-естественото нещо за едно новородено дете е да чува гласа. Най-естественото нещо за един новороден християнин е да чува гласа на Господа. Не ми казвайте, че е трудно. Ако някой дойде да ви получава, че да слушаш гласа на Господа е трудно нещо и изключително мисия невъзможна, или е запазена марка само за определени хора, или е само за петкратното служение, да не му вярвате. Да слушаш гласа на Господа не е само за петкратното служение, не е само за пастори, евангелизатори, учители, апостоли и пророци. Не е. Тя е за всяко едно новородено дете. Всяко едно новородено дете в Господа се ражда с мярката на вярата и с такива хубави големи уши, които слушат всичко небесно. Небесно, всеки полъх, всеки глас, всеки звук, всяка дума от Господа. Някои искат да хванат и да приватизират това и да кажат, че това е само за определени хора. Не е за определени хора. Всяко Божие дете има да слуша и е лесно да се слуша гласа на Господа. Най-важното от тези 5 характеристики, които взимаме, е да слушаме гласа на Господа. Да. Боже, благодаря Ти. Привилегия. О, Боже мой! Ако аз дойда и ти пророкувам нещо, което ти не го знаеш изобщо, най-вероятно не е от Бога. Чудно какво ти казвам. Всяко дете на Бога чува от Бога. Когато казва постиха и служиха на Господа, Святия Дух рече: заделете ми Варнава и Савел за работата, която съм ги призовал. Тоест, това не беше първият път, когато те чуха, че са призовани за мисия. Не беше първият път. Така както Духа на Господа ти говори неща, обаче Духа на Господа няма проблем после да ти ги каже в вид на пророчество. От други уста, и от други уста, и от други уста. Духа на Господа няма проблем да ти го потвърди и от други уста, и от друго място, и от Словото, и от пастора, и от приятеля. Разбирате ли за какво говорим? Най-важното е да чуем. Исус каза: който има уши да слуша какво? Нека да слуша. Който има уши да слуша, нека да слуша. Това е най-повтарящата се фраза в поученията на Исус. Няма друга фраза, записани в Евангелията, които да се повтарят така, както някой каза, много се повтаряше. Исус се повтаряше също много. Апостол Павел се повтаряше много. Той казва: да, за мен не е досадно да се повтарям, а за вас е безопасно. Исус се повтаряше. И на много от тези места той казваше една и съща фраза: който има уши да слуша, нека да слуша. И ето го. Матея 13.9. Всичките едно и също. Матея 11.15.
Марка 4.23, Марка 7.16, Марка 4.9, знам, че няма да ги запишете, но поне едно от тях или две. Просто искам само да ви ги дам, да видите колко са много. И всичките са само едно. Който има уши да слуша, нека да слуша. Матея 13.43, Лука 14.35, Лука 8.8, Откровение 13.9, Откровение 3.22, Откровение 2.29, Откровение 3.6, Откровение 3.13, Откровение 2.11, Откровение 2.7, Откровение 2.17. Да продължаваме. Няма да продължаваме. Който има уши да слуша, нека да слуша. Притчи 1.33. Но всеки, който ме слуша, говори мъдростта, разберите Исус, ще живее в безопасност и ще бъде спокоен, без да се бои от зло. Ушите на вярата слушат, не просто чуват. Сирофиникянката чу, стопника чу, жената с кръвотечението чу, слепи Вартимей чу, сакатия на портата, който просеше милостиня чу, слепците, които ходиха по пътя и които прогледнаха, докато ходиха, чуха. Какво? Словото, гласа и обещанията на Бог. Искам нещо. Искам да си обещаеш нещо. Сега в началото на 2024 сме. Искам да си обещая, че първото нещо, което ще отвори нашите уши рано сутринта, ще бъде Словото на Бог. Може ли да си го обещаем? Жената с кръвотечението каза на себе си: може ли сега, аз ви предизвикам като служител на това място, аз няма да го направя вместо вас. Вие го направете за себе си. Обещайте си. Не на Господа. На себе си обещайте. Първото нещо, което ще отвори ушите ми, всяка рано сутринта заран ще бъде Твоето Слово. И искам да ви обещая, че всичко, оттам нататък всичко, каквото правите през деня, Той ще бъде с вас. Обещавам ви го от Господня страна. Направете го. Обещавам ви, точно така ще бъде. Да чуеш от Господа е най-важното. Целият ден. Вярата идва чрез слушане, не чуване. От едното ухо идва и другото слушане на Господния глас. Римляни 10.17. Така, второто сетиво или функция на вярата е устата на вярата. Тук имаме думи като предговор или говориш в аванс предварително неща, които ти първа ще си говори. В художествените произведения искам да ви кажа, че това е увод, предговор. Сещате? Не, това даже имаме такива изрази. Предговор. Не преговор, защото преговора обикновено е накрая, но предговора е в началото. И в предговора се дава на вещи лица, които има какво да кажат по темата. По книгата, която си започнал да пишеш, или по филма, който имаш, който си сценарист и си го направил и не след дълго ще излезе. Но просто има някой, който от начало, пред всичко останало, има да каже нещо. Много обичам това. Второто сетиво на вярата е устата на вярата. Предговор. Това идва от думата говоря. В корена е говоря. Говоря. Предговор. Устата на вярата има глас. Вярата говори и после вижда. Плътта вижда и после говори. Разбираме ли това? Искаш да видиш нещо? Първо говориш и тогава го виждаш. В света е обратното. Първо го виждаш и тогава говориш. Обаче тук говорим за един
да живееш в духа е много повече от това да говориш на езици. Молиш се в духа е много повече от това да говорим на езици. Аз съм също от 50 пъти по. Знам за какво говоря. Огън е това. Да се молим в духа е огън. Супер! Яко! Обаче спираме до тук. А говоренето на езици, белега, то е само вратата. Ти влизаш в един духовен свят, където има да видиш, да чуеш, да говориш, да усетиш, да докоснеш вярата. Един цял духовен спектър на реалността. На вярата. Може, благодаря ти. О, халелуя! В началото, няма да отваряме на Битие, понеже напредваме с времето. 7 без 20. Ще направя всичко възможно 7:00 да сме свършили. Но какво искам да кажа? Връщам се веднага в това. Битие 1 глава. Това си го вземете за вкъщи, като домашно. Подчертайте си всичките пътища, когато Бог каза и Бог видя. Никъде в цялото това, целият този пасаж, във всичките тези, няма Бог видя и Бог говори. И няма Бог видя и Бог говори. А има Бог каза и Бог видя. Бог каза и Бог видя. Ден първи Бог каза и Бог видя. Ден втори Бог каза и Бог видя. И аз съм се ги подчертал всичките. Това са 10 пъти. Имаме Бог каза и Бог видя. Първо е казването и тогава е виждането. Що го говорим това? Там, във вътрешната стаечка, в работилницата за диаманти, където не се вижда, там имаме покана. Да влезем и да се молим за 20-24, което ти първо започва сега пред нас. Влизаме в нов сезон. Как ще влезем? Какво ще направим? Дали ще бъдем като тези? То заваля пък, нали? Аз не се нося чета. Няма да бъде изненадата. Всеки един ден, всеки един нов сезон няма да бъде изненада за теб, защото аз вече съм бил на колене, аз вече съм се молил, аз вече съм търсил Господа, аз вече съм видял в духа и съм се молил. Вече съм говорил в духа. Един процес, който започва на формиране, на какво ще кажеш за 2024? И Бог каза, и Бог видя. И Румен каза, и Румен видя. И Стоян каза, и Стоян видя. И Ангел каза, и Ангел видя. И Иван каза, и Иван видя. Амен. Третото сетиво или функция на вярата са очите на вярата. От тук имаме тая дума предвиждане. Предвиждане. Да можеш да предвидиш. Тук са корените. Корените на тая дума да предвидиш идват от това да виждаш, ама не с тези очи, които виждаш, ами с не други очи, които предвиждаш. Третото сетиво на вярата. Предвиждане. Да можеш да предвидиш не е функция на твоя ум, но е функция на нашия дух. Не искам да влизам толкова дълбоко, а да кажем, че аз съм дух, имам душа и живея в тяло. Чистата библейска вяра не се намира в душата, умствено съгласие. Чистата библейска вяра не се намира в плътта, в тялото, където то казва ръка да пипни, око да види. Чистата библейска вяра се намира в духа. Защо в духа? Защото в притчи се казва, че духа на човека е светило Господне. Когато Бог има да ти говори, Той ще ти говори на духа. Много ли е сложно? Не е сложно. Тая вечер хем имаме така получение, хем проповядване. Нали?
Но аз съм такъв, какъвто съм, такъв съм. Бог говори на духа ми. И после духа, като настойник, като верен, като добър настойник, трябва да обърне внимание на душата. Ще кажеш как обръща внимание на душата. Душата се тревожи, душата се притеснява, душата ще закъснее, душата може се сготви, душата има много неща да мисли за децата, душата мисли за много неща. Духа обаче и казва: душа моя, благослави Господа. Обръщаш внимание на душата. Душа моя, оставаш насаме със себе си. Повярвайте ми. Когато си абсолютно цялото ти ежедневие е запълнено с срещи с приятели, с близки и с роднини и с любими, няма лошо. Супер! Обаче и трябва да има един момент, в който ти оставаш насаме със себе си. В който ти чуваш от Господа. Там си в скришната стаечка. Млъкни и знай, че Той е Бог. Най-хубавият момент в това не е момента да нареждаш какво Бог трябва да прави за тебе, а е момента, в който ти спираш и слушаш Господа. Изключил си мобилните данни, слушаш Господа. След това казваш: благослави душа моя Господа. И всичко ще е вътре. Спри да се притесняваш. Душе, уповавай на Господа. Той е твое прибежище, Той е твоя сила. Той ще ти помогне. Не мисли толкова много за утрешния ден. Не се безпокой за утрешния ден. Господ е твой пазач. Душата е като див кон. Тя бърза. Душата е прекрасна. Но е прекрасна, когато следва. Когато ме води, когато те води, е оле-мале. Да не си около такъв човек. Днеска не ми е ден. Това са хора, които се водят от душата. Що не ти е ден, бе? Ми така се мисля. Духа обръща внимание на душата. Душата какво? Обръща внимание на тялото. Аз преди 2 години, за година и половина, имах постоянни болки в колената, в костите, във всичко. Пръстите ми, така като ми застане пръста, не мога да го свия. Сега се смеете, обаче така беше. Ръка ми, коляното, влачех го, които са по-близки до мен, знаят за какво става въпрос. Не беше месец, не беше 2, беше година и половина. Влачех си краката като куче. Всичко ме болеше. Докато накрая спрях всичко. И разбрах, че проблема ми е духовен, а не е физически. Разбрах, че тялото ми вече е последният писък. Това е като алармата, вече последният писък. Че нещо не е наред с душата ми. Какво мислите, че не беше наред с душата ми? Отцапал съм се. Няма как да се измия. Как да се измиеш отвътре навънка? Не можеш. Удриш се душ навътре, си мръсен. Как си мръсен? Мръсен си, защото си казал това, чул си онова и когато нямаш време за себе си, имаш време за всички останали, обаче нямаш време за себе си, не изчиства, ти не можеш да се изчистиш, не можеш да се измиеш. А Исус каза: вие вече сте чисти чрез учението, което ви говорих. Това означава, че това Слово, това Библия има тая функция на сапун. Тя единствено може да те измие отвътре навънка. Само тя може да махне мърсотията. И това е, което направих. Спрях всички лекарства и започнах какво? Почнах първо да имам лично време за себе си. 2 часа в деня, което беше най-невероятното и най-трудното нещо. Аз съм на 60 години и не знам какво е това да имаш 1 или 2 часа самостоятелно и лично за себе си. Винаги за приятели, винаги за близки, винаги за любими, винаги. Няма лошо, така трябва да бъде. Обаче трябва да имаш и 1-2 часа за себе си. И второто нещо, което направих, е духовна паростройка. Знаете ли какво е това? Паростройка. Да говориш това слово като картечница. Това е, което направих. Отвътре навънка. За да мога да се измия. Само за 2 седмици.
аз започнах да почувствам подобрение. Само за 6 месеца напълно всичко ме напусна. Всичко ме напусна. Нищо няма лошо с Румен. Румен е позволил да ходи мръсен. Румен е позволил да се изцапа. Румен не се е измил. Румен, нищо, че ходи на църква. Нищо, че проповядва. Изобщо не му пречи. На Румен може да се прави, да си сложи костюмчето, да се направи на много готин, да се усмихва, да каза благословени, всичко му. Супер е Румен! Обаче Румен има нещо вътре, което трябва да се измие, което трябва да се изчисти, което трябва да остане честен насаме със себе си и с Господа и да каже: сега, Господи, Боже мой. Третото сетиво са очите на вярата. Предвиждане. Бог говори на Авраам. Битие 13-14. Още малко, още 15 минути. Повдиг, казва сега, очите си и какво? Виж. Повдигни очите си и виж. Повдигни очите си и виж. Това е когато Авраам се раздели със Лот. Колкото повече виждаш, толкова повече притежаваш. Вярата има очи, които обичат да виждат отвъдното в аванс. Вярата има очи, които виждат отговора. Какво виждаш, Захария? Що виждаш, Захария? Що виждаш, Еремия? Що виждаш, Амос? Много пъти. Силни въпроси. Ти какво виждаш? Ами аз виждам бъдемова пръчка. Беше Еремия. Право си видял, казва Господа. Защото аз казвам, бързам да изпълня Словото си. Какво виждаш, Румене? Какво виждаш за 2024? Дръж очите на вярата си отворени. Четвъртото сетиво или функция на вярата е да предусетиш усета на вярата или допира на вярата. Да предусетиш, значи ти имаш естествено усещане. Обаче има едно свръхестествено предусещане. Предусещането не е функция на нашия ум в душата, но е функция на нашия дух, на вярата в духа, в невидимото. Марка 5:28, жената с кръвотечението казва: само да се допра до дрехата му. Това не беше само физическо докосване. Повярвайте ми. Много хора се блъскаха в Исус по него време. Исус каза: излезе, каза сила. Кой се докосна до мен? И учениците казаха: как кой се докосна? Всички те блъскат. Всички те допират, всички те блъскат. Нека излезе сила от мен. Има едно докосване. Вярата, това сетиво. Да предусетиш, усет, да предусетиш. Също тук има и обонянието на вярата. 2 Коринтияни 2:15 се казва: защото пред Бога сме Христово благоухание за тези, които се спасяват, за уния, които побиват, сме смъртоносно ухание. Не знам. Влизали ли сте в събрание, които мирише на чудеса? Аз съм бил в такова. Всеки път се вълнувам, когато Господ е между нас, защото знам, че всичко е възможно. Но съм бил в такива масови събрания. Бях в Южна Африка. Няма да забравя. 500 и няколко души в библейското училище за изцеление се изцелиха само за една вечер. Но остави това изцеление, което се случи за една вечер. И те всичките бяха неизлечимо болни.
В това училище не можеш да отидеш да се запишеш. Там трябва да си болен. Там отиваш с епикриза, отиваш с личния си доктор, отиваш, нали? Имаше хора на носилки, имаше хора в колички, имаше хора сакати, имаше хора всякакви. 500 и кусор души, които си изсилиха за една вечер. Остави това. Другото е, че още влизаме. И просто ти влизаш в една атмосфера на чудеса. Мирише на чудеса. Направо, като с нож да го отрежеш. Осезаемото Господне присъствие. Направо тръпки по тялото ти получаваш. Просто никой нищо не ти прави. Само здравейте, добре дошли, заповядайте, настаниха ни. Духа на Господа просто идва. Изобщо преди да започне службата. Преди да започне събранието. Имаше тиха музика и след малко започнаха свидетелства. Един голям екран, който дават преди и след. Но това е от предишни училища. Не от сегашното, защото те на няколко месеца правят ново. И ново. И ново. И всяка година е по няколко такива нови сезона на изцелителни училища. На изцелително училище. Разбирате, примерно годината 3-4 пъти. Не знам, нали, на сезон. Най-малкото е на сезон. Най-малкото е на сезон. Излизаха там хората на големи екрани, даваха свидетелство преди и след. Преди епикризата, доктора стои до него и казва това и това и това и това и това и това и това. И след Господ го изцелява. И той излиза на платформата. Изцелен и здрав. Виждаш го на екрана, преди виждаш го на екрана, след като е изцелен и след това го виждаш реално, той излиза и слави Господа. Имаше много голямо разстояние между нас и платформата. Аз се чули за какво е това разстояние. После разбрах. Защото там излязаха тези 500 и кусор души от библейското, от изцелителното училище. И пасторът просто само мина покрай тях. На някой положи ръце, на някой изобщо не положи нищо, просто и така мина. Те започнаха да се изцеляват, даже още той преди да излезе. Няма значение, с него без него. Хората започнаха да се изцеляват. Масово изцеляват. Ето за това говорим. Очите, вярата има този усет, така както имаме ние. Усет в тялото, така и вярата има. Да предусетиш, да предвкусиш. Библията казва, вкусете и вижте, че Господ е благ. Има нещо, като да вкусиш. Амин. Нека се молим. Господи, благодарим Ти за тази вечер, за Твоето Слово. Господи, благодарим Ти за Твоето присъствие, защото там, където е Твоето Слово, там си Ти. Там, където сме събрани в Твоето име, и Ти си между нас. Благодарим Ти, че Ти говориш на всяко едно от нашите сърца и ни подготвяш за идните неща. Така, щото идните неща да не се изненада за никой един от нас, но да сме подготвени, да сме зряли, напълно, Господи, зряли и подготвени за това, което Ти имаш за нас. 2024 и всичките години напред. О, Боже мой, на Тебе, очите ни, Господи, са към Тебе. Така, защото всичко, което си ни дал, искаме тая вяра, Господи, да порасне в нас. Не само да ходим на църква и да си ходим вкъщи. Да бъдем дейни, действени, напълно пораснали в нея, за всички, приготвени за всяко едно добро дело. В името на Исус. И всички казваме? Амен. Яков казва, има мъртва вяра и има жива вяра. Мъртвата е вярата, когато не диша.
Не мърда. Мъртвата вяра, на всеки му Бог е разпределил мярката на вярата. Амен. Обаче едните работят с нея. Жива е, мърда, жива е, работиш с нея, растеш в нея. А други ти казват, сега ще го заробя, ела и си вземи това, което, колко си ми дал, аз ти го връщам. Зли и лениви слуги. Знаел си, казва, че аз жена там, където не съм сял. Той идва с най-голямото откровение. Не. Ние няма да бъдем от тях. Ще бъдем от те, които Господи ти даде 5. Ето 7. Ти даде 3. Ето 5. Няма да бъдем от те, които крием, заравяме и нищо не правим с това, което ни е дадено от Господа. Най-скъпоценното нещо, което ни е дадено от Господа, това е вярата на всеки го, мярката на вярата на всеки го, поравно разпределена. Вече от тук нататък всеки един от нас расте, всеки един от нас се упражнява, всеки един от нас живее с нея. Когато живеем с нея, когато я упражняваме, ето имаме те прекрасни функции на вярата, да можем да ги живеем, да можем да ги упражняваме всеки ден в нашия живот. Бог да ви благослови.